Здравейте, казвам се Будин Кръстев, управител съм на крайферма Ета Ненко Трифонов. Крайфермата разполага с над 1000 животни холщайна предийска порода, над 300 биволици и 300 крави в местодайно направление. Животните ги отглеждаме свободно боксово. Относно продукта HooFoss, искам да кажа, че го използваме от 9 месеца по три начина. Първият начин е правим попитни вани през летния период един път седмично, през зимния период два пъти седмично. Другия начин за използване е чрез пръскане директно в копитата по време на доение. А третия начин е при профилактика на копитата в станока, след като обработим копитото, пак прилагаме продукта HooFoss. Здравейте! Казвам се доктор Кузмир Колев, ветеринарен лекар съм на кравеферма. Имам опит, особено с едрите животни. По отношение на използването на HooFoss за профилактика и лечение на копитни заболявания при едри животни, мнението ми като ветеринарен лекар завеждащ ферма е повече от добро. Освен профилактичният ефект, който е изключително важен и възло, намаляваме случаите на заболяване, особено на масово заболяване. Искам да подчертая и драстичното понижаване на използването на антибиотици поради намаляване на осложнението и особено на флегмоните на копитата. Така че го препоръчвам на колегите в практиката като ефективни средства. Както за профилактика, така и за лечение. При старта на използването дигиталните дерматити бяха 28%, следствие на което се редуцираха под 3%. А при флегмоните ситуацията беше следна, 6%, последствие паднаха под 1%.